Ето един пример за предимствата на хидростатичното задвижване, прецизната му работа и пълен контрол върху машината и намален риск от аварии. При промяна посоката на движение на хидравличния поток се променя и посоката на движение на самата машина. Транспортно-подемната техника с марка Линде е синоним на нови технологии, гарантирана икономичност, висока производителност, ергономично и комфортно място за оператора, сигурност при работа, минимум риск от аварии, надежност и минимални експлоатационни разходи. Линде е подемна техника, доказала своята уникалност от своето създаване през 1958 година и до днес. Пълната гама на германския производител включва мотокари и газокари с подемност от 1,2 тона до 52 тона, електрокари от 1 тон до 4,8 тона, складова техника, ниско и високо повдигащи автоматизирани палетни колички, високо повдигащи електрокари с плъзгаща маща, комисионери с тристранна обработка на товарите, контейнеровози и машини, оборудвани за работа в взривоопасни райони. Линде предлага машини, които да задоволят нуждите на тежката и леката индустрия, хранително-вкусовата промишленост, транспортни и спедиторски фирми. Защо Линде мотокарите са доказано по-икономични и по-надежни и нямат аналог в своя бранш? Защо Линде имат почти 5 пъти по-голям ресурс и по-дълъг експлоатационен период, същевременно с най-ниски разходи за обслужване и ремонт? Случайен ли е фактът, че Линде е най-предпочитаната марка? Отговорът на тези въпроси е патентованото Линде хидростатично задвижване. Максимално упростено, то работи единствено с 2 хидромотора и една хидропомпа без спирачна система, без съединител и диференциал. Няма бъдещи разходи за поддръжка и ремонт на тези агрегати и части. Задвижването на машината се командва от двойния Линде педал за движение напред и назад. Както се вижда от схемата, машината се задвижва чрез създаване на лягане в хидростатичната система. При хидравликата няма триене на метал в метал, което означава, че няма износване и е на лице по-дълъг експлоатационен период. Плавното натискане на педалите води до плавно потегляне на машината. Освобождаването на педала за движение спира притока на масло, което действа като динамична спирачка. Възможността за рязка смяна на движението, без това да води до износване и повреди в хидравликата, дава на машините производителност, икономичност и прецизност. Ето един пример за предимствата на хидростатичното задвижване, прецизната му работа и пълен контрол върху машината и намален риск от аварии. При промяна посоката на движение на хидравличния поток се променя и посоката на движение на самата машина. Нека сравним мотокар Линде с друга марка машина от същия клас, но задвижвана с хидродинамична предавка, поставени при абсолютно еднакви условия, един и същ брой палети, еднакво тегло, една и съща схема на изминатия път. Така сравнение Линде мотокарът доказва още едно от предимствата на хидростатичното задвижване. По-голяма бързина, по-голяма производителност, около 3 палета повече и приблизително минута по-бързо за един камион. Помислете колко време, гориво и разбира се инвестиции ще спести машина Линде, ако трябва на ден да се разтоварят не един, а например 5 камиона. Ексклузивен дилър на Линде за България е фирма Мотокар Сервис ООД. Фирмата доставя стандартни и специализирани товароподемни машини. Специализирана е в осигуряването на гаранционен и следгаранционен сервис, оперативен лизинг и краткосрочен и дългосрочен наем.